очакваме камерата. Ти ти започват успешно новия сезон. Може би Берое не ви оказва особено отбор, но все пак полезен наш продукт от това, че имате нужда повече срещи. Да, в всички случаи това беше плюс. Доста подобен отбор на Берое. В интерес на истина, момчетата много се стараха. Просто още нямат нито тази физика, нито тази класа на времето, да се надявам да работят за тях. Тази момче са водени от амбициозни треньори. Имат някакви амбиции, имат играчи, които трябва ясно, че няма да могат да изиграят сериозна роля в първенството, но да се развиват и да помогнат за тяхното израстване в това участие в първенството. Безспорно, голяма разлика в класите. Плюс това пак казвам, повтарям и младост. За нас беше важно. Имахме да ритъм да използваме днешния ден като част от нашата подготовка, ние закъсняхме доста. Така че на нас, от гледна точка на спортния шанс в жребия, този двубой е добре дошъл. Именно сега ние се готвим за матчи с македонците в вторник. Смятам, че като изключиме моменти, които имаше липса на концентрация, последната една минута, която получихме 9 точки на първото време, в последните чадички тази голяма разлика, наистина, ми се иска, честно ви казвам, ако може да не вкараме ние, ама те да не вкарват. Аз не съм имал амбиция, когато видиш футбол, който е много по-млад и отстъпва в класата да го размазваш. Просто не го допускаш. Съм 7 точки, тъпък не имам много, но страшно много грешки. А ние също пускахме млади играчи, които още не са готови за мъжките отбори. Още са без опит и видяхте тези нелепи грешки, които иначе до сега в контролите Евгений играеше добре, но тези грешки са нормално плод на младостта, на неопитността. Много са 77 точки, но трудно може би да изискваш. Имаше добри периоди, в които доста сериозно играхме в защита и ограничихме съперника. Пак повтарям, че до голяма степен не може да бъде критерий този двубой, защото има разлики в класите и в годините. Ще може ли да използваш Чалмърс във вторник? И затова го оставих днес да почува. Имаше леко осложнение. Можеше и днес да играе. Надяваме се, че във вторник утре да тренира добре. На линия за вторник е важен играт за нас. Момчетата за вторник като цяло. Ами, всички случаи не сме в най-доброто състояние, но смятам, че генерално ние сме отбор с име, с традиции, с самочувствие и трябва това да ни помага сега да компенсира някои слабости, които имаме в синхрона, в не най-добрата състезателна форма. Вярвам, че тези фактори ще бъдат компенсаторни и ще успеем с воля характер, с класа, която притежаваме, да компенсираме тези слабости, поне в рамките на още 10-15 дни.